Сега виждате как нанасям втори слой крем, тъй като кожата не е поддържана и е суха кожа, и която глътна целият продукт. Искам също да ви кажа, че за да има по програма, процедурите трябва да са 10 и трябва да се правят всеки ден. Който има желание, трябва да намери време. Ефекта е след 6-та процедура. Вече след 6-та процедура вече има видим ефект. Ето, това беше за едното око. Ела сега виж му едната страна. Леко завърни. Виж му едната страна. Виж сега и другата. Виждаш ли как тук кожата стои по-нахранена и по-гладка? Аз не знам дали с лампата по-добре се виждаш. Прича ли ви на вас лампа? Леко мъжна.